Кажи, мамо, нещо. Как искаш да поздравиш хората? Всички хора. Какво искаш да им кажеш, мамо, на тях? Здравейте! А? И на баба? Какво ще кажеш на бабите, мамо? Целувки как ще им пратиш? Аз им се усмихни. А? Да, да. Я погукай малко, искаш нещо да им кажеш, нали? Да. Това ли ти беше изказването за всички? Ти скоро ще проговориш ли, мама? Нали много ти говорим? Кажи колко приказки разказваме на ден. Всеки ден имаме нова приказка. Какво говорихме вчера? Да. Татко ти разказваше за Ауф, нали? Ние четахме приказката за говедарската дъщеря. Да, мамо, и вече знаем, че ще си търсим какво беше. Булка с занаят. Ау, колко много неща знаеш вече, нали? Я пориткай малко. Хайде, мамо, усмихни се. Усмивка. Я покажи една усмивка. Хубава усмивка. Хайде, кажи нещо, мамо. Хайде, цунки, прати цунки.